Привет! Настанихме се, оставихме багажа, взехме си най-нужните неща и тръгваме да хванем нашия първ ферибот тук, който се използва за предвижване между различните острови. Сега целта ни е да стигнем до Стария град. И трябва да отидем до края. Нибропон. Да. Купили сме си карта за градския транспорт за 72 часа, която струваше 30 евро на човек, горе-долу. И тя покрива всичките автобуси, трамваи и включително и водните автобуси, които тук ще ви показвам. И да, доста е, което ги увеселителния парк. Малка подробност, качихме се на ферибота в грешната посока и вместо да пристигнем в Стария град, се отдалечихме на две спирки и се озовахме в един спокоен квартал. Но е доста приятно, тук е явно алейката, където спортуват хората. Това е нашия автобус. Виж колко е интересна скалата. Както след малко ще видите, при качване на ферибота има устройство за сканиране на билетите за градския транспорт. Едно от нещата, които ми направи впечатление, е колко интересни са обществените туалетни на външен вид. Колко е това има? Отиваме да опитаме нещо, което ни препоръча от хотела на момчето. Оказва се, че те си имат нещо като Макдоналдс, но всъщност се казва Макс. Така че сега ще опроме. За съжаление, нямаме кадри от обяда, защото бяхме твърде гладни и веднага започнахме да ядем. Храната беше наистина вкусна и бих препоръчал да се опита. Ресторантът се намираше на ъгъл от този парк и след като хапнахме, решихме да се разходим там на път за Стария град. Беше много чисто и подредено, а хората се наслаждаваха на ясното слънце. В средата на този парк се намираше това малко площадче, което беше с изкусана трева. След като прекусихме парка, се озовахме на моста, който свързва Стария и Новия град. Това, което направи впечатление, е, че има широки тротуари и велоалеи, а всъщност за колите е оставено само по едно платно на посока. Тук минаваме по край Кралския дворец, който е един от най-големите дворци в Европа и официална резиденция на кралското семейство. За съжаление, ние нямахме време да посетим музеите, които се намират там, но вие може да го направите, като е нужно да отделите малко повече време за това. След като разгледахме двореца, се насочихме към най-стария площад на Стокхолм, който се казва Стор Торгет. Това е най-старата църква на Стокхолм. На шведски се нарича Стор Киркан, а на български е известна като катедралата Свети Николай. Цяло архитектурата на Стокхолм е доста запазена. Всичките сгради са добре поддържани и, както виждате, доста цветни. В момента се намирам на площада Стор Торгет, където са разположени някои от емблематичните сгради на Стокхолм.
Залезът наближаваше и се насочихме към Ридърхолмен, който е малък остров, свързан с стария град. Пред нас се изтига църквата Ридърхолскиркан, която е сред най-старите монументални сгради в града. В нея са погребани почти всички крале на Швеция и членове на кралското семейство от 17 до началото на 20 век. От брега на острова се разкрива красива панорамна гледка към останалата част на Стокхолм. Също така в далечината може да се види сградата на кметството на столицата. Сега си правим равносметка на деня. Дойдохме на един изглед и осъзнахме, че отново прескачвам от място на място, за да ви покажа. Нашият хотел се намира там. После хванахме ферибота в грешната посока и отидохме там. После оттам хванахме ферибота и отидохме там. После обиколихме това цялото нещо там. И сега дойдохме тук. И сега ще видим на къде ще отидем. Току-що пристигнахме с ферибот номер 82 на острова Скепсхолмен. Интересно е да се отбележи, че тази спирка обикновено се пропуска, освен ако някой не заяви, че иска да слезе там. Намираме се тук, защото бяхме чели, че е хубаво местоположение за заснемане на залеза. Както може би вече се усещате, харесваме залезите. Островът е много спокоен и приятен за разходка. Накратко за Стокхолм за сега. Градът е много приятен, доста е чисто, подредено, за всичко е помислено, има си и тоалетни разположения, има кофе за кафук. Пробвахме тяхната верига за бързо хранене, която беше Макс. И в Макс ни излезе 26 или 4 евро. Това зад нас е Васенбюзем. Набързо да обясня за градския транспорт, как работи тук. Всичко е доста модернизирано. Влиза се в App Store и се сваля приложение, което се казва SL Stockholm, мисля че. И там всъщност без регистрация директно може да се закупят различни видови билети. Като тъй като ние бързахме, аз не си бях свалил приложението, само Мария го имаше. Решихме да купим групов билет за двамата. По този начин получавам един QR код, с който като се сканира, минаваме и двамата. Въпросът е, че на всички бариери, като се сканираме, не ни дава да минем, а трябва човек да ни одобри, за да ни отвори вратите и да минем двамата. Така че може да си има предвид, че може да бъде по-удобно, всеки си има собствен билет, да си го купите по-отделно, за да може да не трябва да ходите постоянно да ви удостоверяват и да ви пускат. И всъщност как работи градски транспорт? На всяко превозно средство, което се качвате, се сканира QR кода, един вид се едно се чекирате, че сте там. Доста често виждаме просто някакви върти издълбани в скалата. Доста интересна е площина. Интересно дали е просто отпрета скала или също и вътре помещенията са в скалата, няма идея. Това се нарича банята на жените. Изглежда около.
тези красиви кадри приключва днешния ден и с нетърпение очакваме да видим какво ни е подготвил утрешния. Здравейте! Днес е 25 септември, последният ден от нашата екскурзия в Стокхолм. Решихме да ходим до музеят Скансен, който е голям музей на открито. Времето днес е хубаво, около 19 градуса, има слънчице. Планираме да отделим 2-3 часа максимум на Скансен. Отиваме да ядем в един известен ресторант. И след това ще отделим още няколко часа на музея Ваза. И си тръгваме. Това е Скансен! Този фуникулер е предназначен да качва посетителите до горната част на хълма, но в момента не работещ. Купихме си билети. За двамата плати 30 евро. Има животни, ще ходим да гледаме животните. Има някакъв тропически аквариум, който май се заплаща допълнително. Достигнахме до първата си спирка. От това беше от входа. Вървяхме, стигнахме до тук. И сега ще разгледаме тази част. Виж тук правят книгите. Букбиндери. Да, явно слагат кориците на книги. Ето спиша принт. Печатница. 1725. Чарлз Тоти резиденция. Това е бил мъгъж търговец. Шотландец, който е станал един от най-богатите търговци на Швеция. Там са шут кукуруза. А, е там. Здравей! Как мириша на коприва? Тя ми е очень голям. О, тук има много. Вижки. Попадък. Би-танери. Тук са обработвали кожата на животните и са правили изделия от коша. Това е тютюн. Една ластовичка ти да портирам и нямам на скърт.
Това е камък, върху който са изобразени руни. Превежда се като Хелгу. Издигна този камък в памет на Торфаст, неговия брат. По закон Диса, това явно е от Диса, в памет на нейния брат. Намираме се тук. Всъщност ето картофки. Къщичките зад мен и дворчетата са по време и след Първата световна война имало недостиг на храна и жилища и държавата е раздавала на хората такива малки къщички с места, където си отглеждат храна. И да, всъщност това е. Това отново е камък с изписани руни, който е издигнат в памет на син на Гунар. Тоест викингите обикновено са издигали такива камъни с изписани послания, за да отдадат почит към някой загинал или в далечни земи, или за да отбелязва също така и важни събития. Доста интересен парк, защото се научава за историята на шведите. И да. Това прилича на Майбаум, което също има и в Австрия. Това е една ферма, която изобразява как хората са живели. Мисля, че точно този екземпляр от някъде датира 1800-та година. Повдигнати на високо. Масивно дърво. Тук се е използвало да се съхранява храната за животните. Предполагам, че животните са си имали и те къщичка. И от западната страна е било за по-възрастното поколение, от източната за по-малото. И мъже и жени всички са участвали заедно в изграждането на всичко това. Катерица! Ето я!
Честен събот. Имам 4% батерия, затова доста набързо. Кажи ми, хареса ли ти? Да, много ми хареса. Какво най-много те впечатли? Къщите и животните. Имаше хубави къщички, хубава архитектура, интересни животни, имаше мечки, имаше... Еленчета, катерици. След разходката в Скансен се отправяме към един от най-известните ресторанти на Швеция. Основан е през 18 век и изключително добре запазен. Интересен факт е, че всеки четвъртък Шведската академия, която избира Нобеловият лауреат за литература, се събира там за традиционна вечеря. Последната ни спирка е музеят Васа. Шведският военен кораб Васа потъва при първото си пътуване в пристанището на Стокхолм през 1628 година. След като е бил на дъното на морето в продължение на 333 години, той е издърпан и историята му продължава. Сега Васа е най-добре запазеният кораб в света и се състои от 98% оригинални части. Украсен е с стотици скулптури и е наистина уникален. Сега си тръгвам от това за музеум. Мари иска да изкаже мислите си. Пак бих дошла в Стокхолм. И може би есента е удачен момент да се дойде тук, тъй като листата на дърветата са вече жълти, оранжеви, зелени, има много хубави цветове. В същото време те много си отиват с самата архитектура на Стокхолм. Къщичките малките и стават много хубави снимки. Вау! Благодарим ви, че изгледахте видеото. Надявам се, че успяхте да се насладите на Стокхолм толкова колкото и ние. Ще се радваме, ако се абонирате за канала ни, харесате видеото и оставите коментар.